Божията ревност. Проповед на Дейвид Уикърсън от 1 януари 1986 г. описана в три действия. Първо действие. А това стана, за да се сбъдне реченото чрез пророка, който казва. Кажете на Сионовата дъщеря. Ето, твой цар идва при теб, кротък и възседнал на магарица и на магаренце рожба на впрегнатото. И така учениците отидоха и направиха както им поръча Исус. Токараха магарицата и магаренцето и наметнаха на тях дрехите си. И той седна върху тях. И едно много голямо множество постла дрехите си по пътя. Други пък се клони от дърветата и ги постиваха по пътя. А множествата, които вървяха пред него и които идваха след него, викаха «Осана на Давидовия син». Благословен, който иде в Господното име. Осана във висините. И когато влезе в Иерусалим, целият град се раздвижи и казваха «Кой е този?» а множествата казваха, този е пророкът Исус, който е от Назарет в Галилея. И Исус влезе в Божия храм и изпъди всичките, които продаваха и купуваха в храма, и преобърна масите на онези, които обменяха пари, и пейките на онези, които продаваха гълъбите, и им каза, писано е, думът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го направихте разбойнически въртеп. И пред него в храма дойдоха слепи и куци, и той ги изцели. А главните свещеници, книжниците, които видяха чудесата, които извърши и децата, които викаха в храма и казваха Остана на Давидовия син, възнегодуваха. Матей 21, 2.15. Виждам как учениците довеждат магарица при Исус с малкото си магаренце, което е следва наблизо. Учениците полагат дрехите си на гръба и след което Исус се качва на магарицата и тръгва за Ерусалим. Очите му гледат храма. Вижте как множествата полакат дрехите си и палмовите клонки по улицата, правейки с тях импровизиран килим. Почти може да чуеш как виковете си усилват с нарастването на тълпата. Осанна, Осанна, на царя, благословен е този, който иде в господното име. Той влиза в града и посетителите, попаднали в тълпата, питат, кой е този човек? Това не е ли чудотвореца? Не е ли този, който възкреси Лазар? Не е ли този, който отваря слепи очи и глухи уши и който ликува сакатите? Той ликува хемориди само с едно докосване. Но вижте лицето му. Дори веднъж не се спира, за да докосне слепи очи или глухи очи. Не прави никакви знамени, никакви чудеса. Болните се продяга, за да го докоснат, а той като че ли не ги вижда. Дори не хвърля поглед на децата, които толкова много обича. Не казва мило дума на вдовиците, които са толкова близки на сърцето му. Исус е замислен. Не гледа наляво или надясно. Защо е толкова сериозен? Защо е този ядосан поглед? Защо са тези смръщени вещи? Той е на мисия на среща в бащиния си дом. Магарицата спира пред стълбите на храма и Исус слиза. Минава през стълпата, тих и решителен. Исай казва за него, ето твой цар идва при тебе. Той е праведен и спасител, смирен и яздещ на магаре. Захария 9.9 Но днес той не е смирен. Огън блести в очите му свята ревност на ревнив Бог е върху него. Защото Господ твой Бог е огън пояждащ, Бог ревнив. Втора закона 4.24. Исус крачи из храма, а нещо се надига в него. За непроницателното око това изглежда като религиозно съживление, шумните тълпи са там. Това е сцена на трескава духовна дейност. Проспириращите множества се тълпят около масите, купуват и продават. Кошовете са припълнени с пари, служителите в храма са оживени. Бог никога не е бил толкова известен. Религията никога не е била толкова добре прията. Погледнете отново Исус. Ревността за Божия дом буквално го изяща. Той стои там, те бич, с пророческия си взор, пророк Исаия видя тази стена преди много години. Той каза за този момент. И той облече правда като броня и сложи на главата си спасение с шлем и облече като дреха одеждите на отмъщението и се завърна като в мантия с средност. Според делата така ще отплати, защото ще дойде като стремителен поток, тласкан от Господното дихание. Исаия 59, 17, 19 Думата ревност тук на иврите означава Божията ревност. Ревността на святият му баща го изяде. Той носеше тази божествена ревност като покривало и беше облечен в нея. Исус влиза в тази барлога на кръци, като стремителен поток, тласкан от Господното дихание. Какви размирници! Бичът изпрощява, масите се прообърнати, гълбите се разпръскват, агнетата са освободени от кошарите си, воловете тъпчат кутиите с пари, търговците бягат оплашени. Всичко, което те виждат е от човек изпаднал в дива ярост. Вън, вън, стига. Това е моят бащин дом. Това е дом на молитва. Кръци, обирчи, превърнали сте този дом в разбойнически вертеп. Махайте се, не се връщайте. Бичът не спира да тряска, докато не са си тръгнали и последната овца, последният вол, последният гълъб, всичките търговци и всички религиозни разбойници. И когато Исус прочисти храма, той отново се протегна към нуждаещите се. И при него в храма дойдоха слепи и куци, и той ги изсели. Матей 21, Второ действие. А Израил остана в Ситим и народът започна да бусва с дъщерите на Моав. Защото те канеха народа на жертвите на боговете си и народът ядеше и се кланеше на боговете. Израил се превърза към Вал Фегор и гневът на Господа пламна против Израил. Тогава Господ каза на Моисей – Вземи всички началници на народа и ги обеси пред Господа срещу слънцето, за да се отвърне от Израил яростният гняв на Господа. И Моисей каза на съдите на Израил, убийте всеки хората си, които са се привързали към Валаф и Гор. И ето, един от израилевите синове дойде и доведе на братята си една мидиямка пред очите на Моисей и пред цялото общество израилеви синове, когато те плачеха пред входа на шатъра за срещане. А Финес, синът на Елиазар, син на свещеника Аарон, като видя това, стана от сред обществото, взе копия в ръката си и влезе след израелтянина в спалнята и прободе и двамата, израелтянина и жената в корема Така и язвата престана от израелевите синове. А умрелите от язвата бяха 24 000 души. Тогава Господ говори на Моисей и каза – Финес, синът на Елезар, син на свещеника Арон, отвърна яростта ми от, от изреливите синове. Понеже беше ревностен сред тях с моята ревност, така че аз не изтребех изреливите синове в ревността си. Затова кажи, ето, аз му давам моя завет и моя мир, ще бъде на него и на потомството му след него, завет на вечно свещенство, защото беше ревностен за своя Бог и направи умилостивение за изреливите синове. А името на убития израелтянин, който беше убит с медиамката, беше Замри, син на Салу, първенец на един бащен дом от симеонците. А името на убитата Мадиямка беше Хазвия, дъщеря на Сур, началник на народа на един бащин дом в Мадиям. След това Господ говори на Моисей и каза, Притеснете мадиямците и ги разбийте, защото те ви притесняват с коварствата, с които ви премамиха чрез Фегор и чрез сестра си Хазвия, дъщеря на един мадиямски първенец, която беше убита в деня на язвата заради Фегор. Числа 25. След това, изрилевите синове отпътуваха и разположиха стан в низините на Муав от тата Кюрдан, срещу Ерихон. А Валак, синът на Сефор, видя всичко, което Изрил направи на аморейците. И Муав се оплаши много от народа, защото беше многочислен. А Моав се боеше от изриливите синове. И Моав каза на мадианските старейшини: Сега това множество ще изпоеде всичко около нас, както го ведо изпояжда зеленината на полето. Числа 22, 1, 4. Ела сега, молете, и ми прокълни този народ, защото е по-силен от мен. Да не успея да го победя и да го изгоня от земята, понеже зная, че онзи, когато ти благославяш, е благословен, и когато проклинаш, е проклет. Числа 22:6. Вместо това, Валам благослови Израел. Ще се въздигне скиптър от Израел, ще порази муавските първенци. Числа 24.17. Тогава Валам стана и отиде и се върна на мястото си. Числа 24.25. Но преди да се върне от дома, той каза на Валак и на муавците тайната как да победят Израел. Това, което муавците не можаха да направят с армията си, го направиха с проститутките и леките си жени. Йоан писа до църквата в Пергам, но имам малко против теб, защото имаш там някои, които държат учението на Валам, който учише Валак да постави примка пред изриливите синове, за да едат и дължетвено и да бустват. Откровение 2.14 Петър описва духът и пътищата на Валам. Той предупреди, че някои ще оставят правия път и ще се отклонят като последват пътя на Валам, който обича заплатата на неправдата. Второ Петрово 2 Петрово 2.15 Израел започнаха да следват пътя на Валаам, като задоволяваха похвалените желания на плътта си. Те бяха дръжки, своеволни и без знание ругаяха святие. Те пируваха посред бял ден с очи пълни с прелюбодейство. Те никога не спряха да грешат и да съблъсняват нестабилните души. Сърцата им бяха тренирани в алчност, говориха арогантни, безполезни думи. Бяха чувствени, обещаваха свобода на другите, докато самите те бяха роби на разврата. Те ходеха на празненствата, покланеха се, но те са извори без вода. Ще бъдат унищожени. Моав покани Божият народ на жертва на боговете им и отстъпилото семе на Лот се просмука в църквата в пустинята, защото те канеха народа на жертвите на боговете си и народът ядеше и се кланеше на боговете им. Израил се превърза към Ваофигор и гневът на Господа пламна против Израил. Числа 25, 2, 3. Това е същият Божий народ, който живееше от чудотворната манна. Току-що бяха пили вода от скалата. Бяха видели ужасния Божий съд на дума на кора. Земята буквално се отвори и ги погълна. Сега те са погълнати от дух на съблазън. Имаше време, когато Израел мрацаше Муав и всичко, което той представляваше. Преди родителите предупреждаваха децата си, учителите и водачите свикаха срещу безнравствеността на муавците и медианците. Сега са заедно. Стените, които ги разделяха, ги няма. Компромисът се е разпространил и слагера като рак. Те се смесиха със света, а Бог нарече това блудство. Включих злите пътища на Муав в поколението си. Обърнаха се към прелюбодейството, проституцията, развода и всякакъв род злини. Кого да обвиним за унищожението на Божия дом? Кого Бог държи отговорен? Пастирите, лидерите, тогава Господ каза на Моисей: Вземи всички началници на народа и ги обеси пред Господа срещу Слънцето, за да се отвърне от Израил яростния гняв на Господа. Числа 25.4. И Моисей каза на съдиите на Израел, Убийте всеки хората си, които са се превързали към Егор. В стих 5. Грехът бунтуваше из лагера. Хиляди умираха от тази чума, а нито един глас не се чуваше. Пастирите бяха станали страхливци. Лидиите се страхуваха да нарекат греха със собственото му име изглежда никой нямаше ревност за Божията святост. Божият народ беше съблазнен, те бяха под властта на сатана и никой не застана срещу това облечен с правда като броня, като стремителен поток, тласкан от Господното дихание. Бог каза, махайте се, страхливи пастири, махайте се вие, които подкрепяте греха, махайте се вие, стражи, които отказвате да надуете тромпета в Сион. Те ме разяряват. Благодаря на Бог за остатък неколцината, които плакаха поради гибелта и разврата в лагера. И ето, един от изриливите синове дойде и доведе на братята си една мидиянка пред очите на Моисей и пред цялото общество израилтяни. Стих 6. Казваше се Зимри, а тя се казваше Хазвия. Какъв е смисълът в това? Това е света донесен точно на входната врата. Това е нагъл компромис. Всичко си е отишло вече. Няма гръм от анвона, няма плач, няма тромпетен присив. Моралните ценности са си отишли. Слава на Бог, че от и остатък излезе Божий мъж, облечен в Божието покривало на редността. Името му беше Финес. А Финес, синът на Илиазар, син на свещеника Арон, като видя това, стана усред обществото, взе копия в ръката си и влезе сред израелтянина в спалнята и прободи двамата – израелтянина и жената в корема й. Така язвата престана от израелевите синове – стигове 7 и 8. Финес беше погълнат от святата Божия ревност. Тогава Господ говори на Моиса и каза – Финес, синът на Елиазар, син на свещеника Аарон, отвърна и ми от изриливите синове, понеже беше ревностен сред тях с моята ревност, така че аз не изтребех изриливите синове в ревността си. Затова кажи, ето аз му давам моя завет на мир. Ще бъде на него и на потомството му след него завет на вечно свещенство, защото беше ревностен за своя Бог и направи умилостивение за изриливите синове. Стихове 10 и 13 Цялото събрание видя злото. Всички лидери го видяха. Защо никой друг не се изпълни с Божията ревност? Те бяха твърде заети да анализират престъплението. Нека не го съдим. Не съдете, за да не бъдете съдени. Не знаем сърцето му, понеже той наистина обича Бог. Нека всеки погледне в собственото си сърце. Не съди слугата на друг човек. Може би Зимри се опитват да я е спечели за юдаизма. Не съди мотивите му. Може би не разбира защото е млад. Нека Святия Дух се оправя с него. Павел каза на коринтяните, а защото вижте, това, че се наскребихте по Бога, какво усърдие породи във вас, каква защита, какво негодование, какъв страх, какъв копнеш, каква ревност, какво наказание. 2 Коринтини 7.11 Един мъж, погълнат от святата Божия ревност, излиза от смълчаните маси. Стига. Това стигна твърде далеч. Ще направя нещо по въпроса. По-голямата част от Божиите хора не искат да имат нищо общо със святия Божий гняв срещу греха в сърдите си. Точно преди Финес да защити Божията святост, Божият народ, ушесен, беше видял как земята си отвори и погълна кора и семейството му. След това падна огън и унищожи 250 ливити, които се бунтуваха против властта на Моисей. А на следващата сутрин цялото общество изридеве синове, заробтаха срещу Моисей и Арон, като казваха «Вие избихте Господния народ» числа 1641. Те казваха така. Стига вече разговори за съда. Ти носиш отчаяние, смут и тъга. Твърде скептичен си. Твърде стриктен си. Твърде много съдиш. Отпусни се. Нарени някой от избраните Божии хора. Кой си тича да съдиш другите? Ни им пукаше за Божията святост. Повече се интересуваха от хората, отколкото от Божията чест. Сързата им не горяха средността на святия Бог. Бог искаше Израел да знае това. Финес усмири гнева ми. Омразата му към греха, ревността му за името ми. Ето за това не изписах наказание срещу всички вас. И трето действие. Третото действие е вечното свещенство на Финес. Бог случи вечен завет с Финес и цялото му потомство. Това беше завет на вечно свещенство. Това означава, че докато Христос не установи вечното си царство, винаги ще има остатък на тях, който притежава духа на ревност на Финес. Божият плач е това – кой ще стане за мен против злодеите? Кой ще застане за мен против унези, които вършат беззакони? Псалм 9.4.16 Нека ви кажа къде се намира Божият народ днес. На абсолютно същото място, на което беше Израел. Привързани към идоли, прелюбодействащи със света. Божиите хора са изкушавани, ослепявани, водени от поход. Милиони изпълнени с духа християни се покланят пред идол на телевизията. Някои от вас се надявахте, че няма да заговори на тази тема, но Бог сложи копието си в ръката ми. Чувствам святата му ревност и идвам като финес в шатрите ви. Това и трябва да умре. Знаете какво каза Бог? Не слагай нищо нечисто пред очите си. И да не внасяш в дума си гносота. Безкрайно да се отвращаваш от нея и безкрайно да се гносиш от нея, защото е проклетия. Второ е 7.26 ще ходе вътре в дома си в чистотата на сърцето си. Няма да поставя пред очите си нищо лошо. Мразя пристъпване на закона, това няма да се прилепи към мен. Лъжливо сърце ще остъпи от мен и няма да познавам зло. Псалм 101.2.4 Чуйте извиненията. Аз не го разглеждам по този начин. Не съди. Има много добро в това, къде е потомството на Финес, това вечно същество От кога за Божия народ е почтително да седи и да гледа сатанински разврат, с който се парадира? Убийства, прелюбодейства, изнасилвания, безразборен секс, изневери, биене на съпруги? Ако не е идол, защо тогава цялото обзавеждане се върти около него? Списание Rolling Stone току-що пусна на пазара рок-н-рол речни, който е наречен Библията на тази тема. Тяхната дефиниция Рок – рок-н-рола е ефемизън на буз, който означава сексуално сношение. Точка. Днес музиката на половото сношение завладява младежите ни, нахлува в църквите ни. Пънка е навлязал и на кой му пука. Кой вика срещу това? Проповедници ми се подиграват, евангелизатори ми се смеят, само защото святата Божия редност гори у мен и аз викам, надувам тромпета, казвайки, това не е Бог. Това е смърдяща път, това замърсява господната трепеза пиете от чашата на Сатана. Псалмистът Давид написа псалм за отстъпилия Израел и за Финес. Това силно предупреждение, което трябва да чуем. Той каза, те се прилепиха към Егор и ядоха жертви, пренесени на мъртвите. Така огорчиха Бога с делата си и язвата избухна сред тях. Псалм 106, 28, 29 аз твърдя, че сме разневили Бог се до си, губенето на време и яденето на храна, жертва на мъртви и зли идоли. Твърдя, че чумата е навлязла между нас. Какво е ужасният брой на разводите, ако не е чума? Какво са връщането към греха на децата ни, разбиването на семействата, прелюбодействата, които са навсякъде? Какво, ако не е чума? Вече има хореография в църквата. Имаме вид на проспириращи, вид на всичко е окей. Запушваме ушите си за всичко негативно, просто не желаем да говорим за греха. Говори за чудеса, говори за Божиите благословения, говори за великото възстановяване, което се случва и така нататък. Но Бог все още е ревни в Бог. Когато грехът е осъден, когато Финес стане за да защити Божията святост, когато компромисът е изложен и отхвърлен, тогава Бог ще се завърне в присъствието си. Чумата ще бъде потушена. Божието присъствие ще дойде. Тогава танцувайте. Няма да има нужда да правите хореография към танците си. Божият дух ще излезе, ще бъде спонтанно и истинско. Когато духът на Финеес дойде върху Божия народ, църквата ще може да прави разлики между светлината и тъмнината, горчивото и сладкото, святото и несвятото. Ще бъде различно. Какво мислите, приятели? Къде сте вие? Бог издига пророци и страши. Божия тромпет звучи. Ще убиете ли пророците? Склевети, като им се преспивате, като ги пренебрегвате? Ще призовете ли Бог, за да бъдете погълнати от святата му ревност? Ще се изправите ли срещу греха? В живота ви, в дома ви, в църквата ви? Давид каза, тогава стана Финес и извърши съд и язвата престана. И това му се счете за правда през всичките поколения до века в Псалм 106, 30, 31. Какво невероятно наказание! Ние знаем, че вярата на Авраам се счете за правда, но ето, че така е и с Божията ревност в сърцето на Финес. Всички поколения за Това включва и днес. Езекил имаше видение за човек, облечен в лен. С маркер в ръката. Бог му заповяда, Мени през града, през Ерусалим и служи белег върху челата на мъжете, които въздишат и плачат заради всичките гносоти, които стават сред него. Езекил 9.4 Убивайте до изтребване, но не се доближавайте до никого от тези върху които е белегът. И започнете от светилището ми. И те започнаха от старейшините. Езекил 9.6 Бог точно сега слага белег на изпълнените средността му. Кой е истинският Божий мъж, истинската Божия жена? Кой наистина говори от Бог? Кой притежава непоклатима истина, на кога може да се вярва? Еремия даде отговор на това. И в пророците на Иерусалим видях нещо отвратително. Прелюбодействат и ходят в лъжа и подкрепят ръцете на злодеите, така че никой не се връща от злото си. Последните дни ще разберете това напълно. Аз не съм изпратил пророците, а те се затичаха. Аз не съм говорил, а те пророкуваха. Но ако бяха стояли в съвета ми, щяха да прогласяват думите ми на народа ми и да го връщат озлия път и узлите му дела. Еримия 24, 14, 20, 22. И в заключение. Божието Слово не може да пропадне. Вечното свещенство на Финес се издига. Точно сега това послание докосва съответните страни в сърцата на онези, които имат в себе си Божията ревност. Стражи, треперете ли пред Божиите думи? На стените ти Ерусалим е поставих стражи, цял ден и цяло нощ. Никога няма да мокнат. Вие, които припомнете на Господа, не си давайте почивка и не му давайте почивка, докато не отвърди и направи Ерусалим за слава на земята. Исаия 62, 6-7 и Господ изпращаше до вас всичките си слуги, пророците, като ставаше рано и ги изпращаше, но не слушахте и не преклонихте ушите си да заслушате. Да и казаха, Върнете се сега всичко в злия си път и узлите злите си дела, и ще владеете земята, която Господ дате на вас и на бащите ви за вечни векове. И не ходете след други богове, за да им служите и да им се покланете, и не ме разгневявайте с делото на ръцете си, и няма да ви сторе зло. Еремия 25, 4, 6 Стражете му са слепи, всички нямат знани, всички са неми кучете, които не могат да лаят. Сънуват, лежат, обичат дремката, а кучетата да са лакоми, не знаят насищане. И те са овчари, които са неспособни да разсъждават. Всички са се отбили от своя собствен път, всеки за изгодата си, всички до един. Исайя е 56, 10, 11 Праведният загива и никой не взема това при сърце. И благочестиви мъже се отнемат от земята и никой не се размисля. Исаия е 57, 1 И Господното слово беше към мен и каза Сини човешки, говори на синовете на народа си и кажи. И когато докара меч върху някоя земя, и народът на онази земя вземе някой човек от себе си и си го постави за страж. И той като видя, че мечът идва върху земята, затреби с тръбата и предупреди народа. Тогава, ако някой чуе добре гласа на тръбата и не се пази, и мечът дойде и го постигне, кръвта му да бъде на главата му. Той е чул гласа на тръбата, но не се е пазил. Кръвта му ще бъде на него. А който се пази, ще избави живота си. Но ако стражът видя, че мечът идва и не затреби тръбата, и народът не се пази, и мечът дойде и постигне някого от тях, той ще бъде постигнат заради беззаконието си, но кръвта му ще изискам от ръката на стража. И ти, сине човешки, поставихте страшно изредиве дом. И така, чуй словото от устата ми и ги предупреди от моя страна. Езекиил 33, 1, 7